Дни преди откриването на второто издание на Биеналето за съвременно изкуство в град Шумен, наживо от епицентъра на събитието разговаряме с един от участниците от преди 2 години. Извинявам се, ако притеснението ме лечи по някакъв начин, но за първ път ми се случва да задавам въпроси, на които не очаквам да получа отговор. С риск да си загубя работата, ще споделя, че се чувствам увлечена в абсурдна ситуация, която не разбирам. Но въпреки всичко ще следвам сценария. Как се чувствате, господин Стол? Тежи ли един камък на мястото си, още повече ако мястото е нарочено да бъде център? Налага се да наруша каменното си мълчание. Ще използвам вашия човешки език. Осъзнавам несъвършенството на думите като средство за предаване на мисли, но за сега това е най-прекият и лесен начин за комуникация помежду ни. Усещам иронията ви и ще ви отговоря на всичките въпроси, въпреки че нямах намерение да говоря. Толкова дълго съм мълчал, а сега, когато питате, ще трябва да ме изслушате. Аз не по-малко от вас се чувствам въвлечен в този безумен скетч. Не, че ние, камъните, не сме преживявали по-абсурдно и противоречиво отношение от вас, хората. От нас сте си правили първите оръдия на труда и първите оръжия. Върху нас сте извършвали първите си жертвоприношения и сте ни използвали за надгробните си стели. Върху нас сте гравирали посланията си към бъдещите поколения и в същото време сме били синоним за мълчание. От нас сте строили крепостни стени, а след това ни използвахте за стенобойните си машини. С нас замервахте и убивахте инакомислищите от вас, а след това ги обявявахте за светци и им правихте паметници пак от нас. Ние бяхме едновременно и крайъгълните камъни от вашите храмове и камъните, под които оставяхте да спи злото. Вие въведохте кастово разделение помежду ни, като ни определяхте на обикновени, полускъпоценни и скъпоценни. Някои от нас висяха по вратовете на удавниците, а други бяха по огърлиците на дамите от вашия елит. Наричахте с наше име силните и твърдите от вас, а безчувствените нарочвахте, че са с камени сърца. На наше име сте нарекли цяла епоха от вашата еволюция, а има и дори бира каменица. На въпроса ви дали един камък се тежи на мястото. Тази сентенция сте измислили вие хората и ми е трудно да ви отговоря от ваша гледна точка. Дори в понятие като тежест вие влагате много значение. Тежест като следствие на гравитацията, тежест като бреме, тежест като позиция, като авторитет и така нататък. Всичко в материалния свят тежи, но от друга страна материята е концентрирана енергия, а тя сама по себе си не тежи. Така че всичко тежи и в същото време е в безтегловност, защото самата материя е илюзорна. За не запознахте как успя един камък да измине пътят от морския бряг до град Шумен? Просто избрах произволно един от вас. Беше без значение кой. За мен всички вие сте анонимни, както и ние за вас. Оставил го да си мисли, че той ме е открил, че е негов избора. Използвах го като превозно средство, както сега го използвам и за преводач на мислите си. Така както той използва ефтини компютърни технологии, за да ме накара да поговоря сега. Не е ли прекалено тежка задачата, с която бяхте натоварен, да поддържате равновесието до второто издание? Валидни ли са още посланията, които отправихте към зрителите с вашата акция? Всичко на този свят е в равновесие, иначе той не би съществувал. И в същото време, ако малко камъче, колкото сенапено семе, бъде хвърлено в океана, може да предизвика приливна вълна, която да залее планини. Какво ново можете да кажете, вече не от позицията на анонимен камък, а като известен такъв? За вас се писат доста. Имаше дори публикация в чуждия печат, пътувахте до София, участвахте в изложба в Националната художествена галерия, предстоят ви представения в чужбина. Поставили сте в комична ситуация известни наши художници, които са се чакали с часове на шипка 6, за да ви предадат един на друг, като много важна тайна пратка. Не ме приемате много сериозно. Имаше писани теоретични трудове за вас. Не е ли прекалено тежка дори и за един камък славата? Изобщо чувствате ли се поласкан от цялото това внимание? Вие гледате на всяко нещо само от ваша гледна точка и му приписвате вашите страсти и емоции. Поставяте себе си в центъра на Вселената.
Всички ние сме се пръснали на безкрайно много светлинни години от епицентъра на космическия взрив, а обявяваме себе си за център. Този център е единствено абсолюта, от който сме произлезли и където отново някога ще се върнем. И колкото по-далече сме от центъра, толкова сме по-близко до момента, в който отново ще се сринем с него. Защото след взрива следва пак свиване в една точка, наречена център на Вселената. И това се повтаря безкрайно. Всички ние от живия и неживия свят, както вие го определяте, сме просто различни версии на едно и също нещо. Съставени сме от едни и същи химични елементи, които в различни конфигурации съставят и безкрайните аспекти на Абсолюта. Живота и смъртта са преходни и циклично повтарящи се форми в материята. Аз съм най-убедителното доказателство за това. Само се вгледайте под лупа в моята структура. Съставен съм от милиарди бивши морски обитатели и съхранявам цялата тяхна информация. Те отново някога ще бъдат изходен материал за бъдещи живи организми. Вие също сте съставени от рециклирана материя, но нямате памет за миналите си превъплъщения, защото сте заети твърде много с проблемите на черупките, които обитавате в настоящето. Цялото ви познание е базирано единствено на досегашния ви житейски опит от нищожните няколко десетки години. Но това е прашинка в сравнение с времето, през което аз съм бил камък, което на своя ред е прашинка спрямо вечността. Дълго време стоях на морския бряг, цяла вечност според вашите представи. Минаваха сезони, години, векове, епохи. Раждаха се и изчезваха животински видове, хора и цивилизации. Пресушаваха се морета и океани и аз бях свидетел на всичко това. Но времето отново е илюзия. То е ваша измислена фикция. Времето, такова каквото вие го познавате, като съставено от минало, настояще и бъдеще, не съществува. Отново ви призовавам да се вгледате в мен. Представете си, че наблюдавате моята структура през микроскоп, даващ хиперувеличение. Ще видите, че всяка моя микрочастица гравитира около някакво ядро. Така се поддържа моята цялост. Всеки мой атом е умален макет на Вселената. Хипотетично си представете, че в тая Вселена си има слънчеви системи с планети, които обикалят около своя център. Всяко завъртане на планетата около оста си се извършва за определено време, аналогично на вашето денонощие. Завъртането около Слънцето за време аналогично на вашата година и така нататък. И сега си представете, че на тази планета живее някой, който отчита това време. Тези микроденонощия, микромесеци, микрогодини. Епохи минават в микросвета на този камък, докато той стои в един момент пред вас привидно замръзнал, неизменчив и неподвижен. Сега нека да погледнем в друга посока. Представете си, че нашата планета, в нашата Слънчева система, в нашата Вселена е атом в някакъв камък, в някаква мегапланета, в някаква мегавселена. А тя на свой ред е атом в някакъв друг свят и така нататък. И докато според вашите представи на нашата планета текат години, векове, епохи, мегакамъкът от мегасветът стои замръзнал, неизменчив и неподвижен. И всичко това се случва едновременно. Минало и бъдеще се случват в един единствен момент, наречен настояще. Чрез моите атоми, с това вътрешно движение в мен, аз съм пропътувал милиарди светлинни години. А вие ме питате как съм изминал някакви си стотина километра. А сега, когато мога да говоря, ви казвам, че тук не се чувствам на мястото си. Последното, което един камък би пожелал, е да се превърне в фетиш или музеен експонат. С носталгия си спомням времето, когато ме обориваха морските вълни. Обвяваше ме бриза, като гъдео преминаваха светлини и сенки по структурата ми. Незабележимо за вас, но аз се променях постоянно. Водата ме измиваше и част от мен се разтваряше в нея. Вятъра разнасяше атоми от тялото ми
и ги посяваше на места, където те покълваха за нов живот. На пръв поглед, танца на светлините и сенките се повтаряше всеки ден. Но това беше илюзорно. Всеки нов ден те бяха различни и неповторими, защото се променяше ъгъла на слънцето през сезоните, бавно се променяше формата ми, а още по-бавно се променяше и наклона на уста на земята. Едновременно аз бях и камъкът затворен в тази си форма и в същото време и всяка една частица, която се отделяше от мен и заживяваше собствен живот. Пак ме погледнете по този микроскоп и ще видите, че атомите, които ми съставят, са минимален процент от тялото ми. Останалото е огромното пространство между тях, а това е пространството и на околния свят. Така че реална граница между него и мен няма. То постоянно е в мен и аз съм в него. И с вас е така, но вие отново нямате съзнанието за това. Сега желанието ми е да се върна там, откъдето съм дошъл. Не само на морския бряг. За мен това вече не е достатъчно. Искам да се върна в нищото, откъдето съм произлязал, да се приобщя към абсолюта. Не мога да се върна на морския бряг в тази си форма. Тя е твърде обременена с значенията, с които ме натоварихте. Всичко, което имах да казвам, го казах. Тази форма вече не ми е нужна. Така, както вие напускате телата си, когато те вече са изпълнили своята мисия и се прераждате в други. Искам да бъда освободен от тази си черупка, да бъда стрит на прах и да бъда разпръснат. И мястото е морския бряг, там откъдето съм дошъл. Разговорът взе да става много песимистичен. Напротив, аз не виждам по-оптимистичен завършек. Завършек не е точната дума, защото нищо никога не свършва. Забележете какво се случва с камъните по морския бряг. Много бавно, но те се рушат. Така, все повече се доближават до момента, в който няма да са вече камъни, а нещо друго. Понеже бях откъснат от естествения процес на корозия, искам да наваксам времето, което загубих и многократно да ускоря този процес. Нуждая се от помощ и мисля да се обърна отново към този, който е виновен за тая история. Той ми го дължи. Нима звучи песимистично безкрайната възможност да бъдеш всичко, което избереш. Тръпна от вълнение пред пътешествието, което ми предстои в новите форми, които ще се зародят от всяка моя частица. Ще бъда понесен от вятъра и всеки мой атом ще се превърне в ядро на нова микровселена.
Аз ще продължавам да ви говоря по много различни начини. Допреди 10 минути дори и не предполагахте, че един камък може да говори. Защо продължавате да мислите, че едно цвете, една пеперуда или кутия от Кока-кола не могат да говорят? Стига да имате сетива да доловите посланията им. И това не са чудеса. Всъщност, чудеса са, но те се случват ежесекундно. Всичко, което някога ви проговори, това ще бъде част от мене. Нали си спомните, че няма граници между различните индивидуализации на Абсолюта? Като че ли казах всичко и мълквам като камък, за да ви заговоря по други начини. Слушайте се в шума на преминаващия влак, в песента на щурците, във вятъра, който люлее житата, в прибоя на морските вълни. Това ще бъда аз.